се, контакт, се. Контакт трябва има. Убери му предната ръка, Джона, човек. Идзе, убери му и Джодан. Първата. А, колко ще играе? Не знам, че сме първата. А, да? Две. Добре, Идзе! Я прой пак чон на ваш. Ой, мы с тобой еще не должны звать друг друга. Браво, Ице! А тебе... Ваня, давай, Ваня. Да. Хорошо, так что... Убирал глата! Убирал глата! Ице, убери глата бързо, чуле? Убери глата, ръката глата. Ще влезе, сигурен съм. Ма докусни, бе! Докусни, бе! И да го удариш нищо, докусни, бе! Колко ти казах, бе! Браво, бе!